случай за това. Готова ли си да скачаме заедно? Хайде, ако искам да скачаме заедно сега! Може да са 12 човека в светото. 3, 2, 1! Викат скачай, скачай, скачай! Скачай, скачай, скачай! Да, да, да! С вас можем да го правиме добре. Няма кой да ни сме, така че продължаваме. Мога да работя, бе да спирам 10 дена работи. Шокът да го свишите го взема. Пак, да, коли с нашата енергия. Ако си хей да вземи хемия. Баш ти на хит, папа, бъл, имаме си байка. Точка сложиш ли ми? Да замешай. Мартина, ти тук ли си биламен? Аз ме разнах, извиняйно, извиняйно. Имайте сега, то не е плейка, вратайте горе, друго друго не! Не, няма да спираме, докато не изгъдим. Малко да не ми остане и си веселим. Като си сила, закон не преодолим. Защото? Всички трябват някакво трябваме, като лодим. Няма да спираме, докато не изгъдим. Малко да не ми остане и си веселим. Скачай, скачай, скачай. Готов ли си, чуй? За твоята уста е моя капитан. Съм до царце, за въобще да не. Ми викаш, дай се ли призи. Или просто да ни е. Знай, че заробявам и ще ти помагам. Винаги са стрикава, целия се десетка. Аз съм ви пекар и ги мене с рулетката. Пирата ми хладна, душата ми е хладна. Трябва да ме подединам за вър, за да потна. Окей, са фигме трепота, искам да ви на всички. Как се мърдате на всички страни? Защото